Здравейте! Често виждам в Фейсбука на мои приятели, които са играли игри от рода на какво говори вашето име или къде ще пътувате с приятел в най-скоро време, и предлагат и на мен да се включа. Те, разбира се, са много така предизвикващи и всеки има желание да отиде да играе с тях. Но какво всъщност, какъв е бонуса, който получавате, когато играете такива игри? След малко ще разберете. Казвам се Весела Първанова и съм собственик на маркетинг Муза. Това е моят бизнес проект. Аз също така съм и треньор по Фейсбук за бизнес. Така че днес заедно с вас ще разгледаме какъв е бонуса в кавички от участието в такива игри. Една такава съвсем случайно избрана игра е избери приятел и разбери къде трябва да пътувате. Това звучи добре, всеки иска да пътува. Например, моята приятелка Елена е играла тази игра, аз виждам, добре, супер, радвам се, натискам и започвам и аз да играя. Старт. След това, без обаче да чета в началото, че се съгласявам това приложение да получи моя публичен профил, данни от моя публичен профил, списък с приятели, имейл адрес, таймлайн постове и снимки, и аз без да ги гледам тези неща, продължавам нататък. Продължавам като Весела и сега да видим какво ще се получи. И сега ми казва да потърся приятел. Аз, например, казвам кой приятел казвам, например, и казвам, и то ми казва, че пътуването е до Хавай с Виолета. Аз, разбира се, много се радвам и го споделям това в Фейсбук, разбира се, веднага се похвалвам. Какво обаче съм получила в бонус, заедно с това, че съм си поиграла? Да погледнем, след като обновя страницата в моите настройки, какво съм получила. Получила съм на какво съм се съгласила всъщност, на моя профил да имам ето това приложение, и съм се съгласила то да използва мои данни, именно това са публичен профил, списък с приятели, имейл адрес, таймлайн постове, снимки, и другите са опционални, включително и да ми изпраща известия. Съм се съгласила само с това невинно кликане на бутон искам да играя. Според мен това не е така, че престанете да играете такива игри и не се съгласявайте, не давайте данните си на вас и на ваши приятели, така че може да го премахнете и да го изтриете от вашите приложения. Може да погледнете в настройките на вашия профил, в приложения, какви още такива приложения са ви се налепили, и може и такива, които не ви трябват, може да ги изтриете. От мен Весела Първанова, от моя бизнес проект Маркетинг Муза. До нови срещи и ви очаквам на Маркетинг Муза и на моя YouTube канал Весела Първанова. До скоро!